Koker, spaniel, poker, schofinol. Schofel, prachinol. Schofelen, prachelen, michten. Zachten, buchten. Is gugutken, steinen. Aber die Milch kann man blöd aufhören. Drama ist da gut, aber die Milch. No, ne. Ne, aber das ist perna, aber. Wzajemn. Ich stehe da, wo mir sich gut. След малко мисля да посвира, защото ме натърпва ждрип дронактора. Куче. Трябва да съм в някакви натъпкани ждрип дронактори. Пак не мога, трябва да се освобода в дронактора. Да, трябва да посвира колкото и жестоко да звучи. Защото днеска няма да помагам. Ще си помогна на мене си. Снимам наобратно и хората ме гледат. Айде, чао!